На моя син Боян. Съдържание. Въведение 7. Началото на мита, колкото си напено зърно. 10 името. 18 вълчият кот на Боян Магесника, митологично-фолклорни преноси. 31 Боян Магесника в наклонена черта извън българския фолклор. 48 в началото бе мистификацията, през лабиринта на въпроса кой е Боян от слово ополко и гореве. 58. Митът за храбрия син на Симеон, Велесов внук, през българското възраждане. 84. Боян Магесника на Стоян Михайловски, скритата фигура на българския дух. 92. Потъпене на мита в кладенеца на Теософията, Магесника през мистерията на Иван Грозевия дух, 1152 линка към символистичния образ на Боян Магесника, Теодор Траянов, Иван Стотинки, Андрейчин, 1-3-2. Въведение. Боян Магесника, Боян Магьосника, Боян Мага е българският литературен и културен митичен герой без аналози в българската култура. Неговата генеалогия не може да бъде изведена пряко от фолклора, каквато процедура традиционно сме свикнали да прилагаме особеност, която пречи да му прикачим. Значката народен, но го превръща в особен и провокативен и до днес. Той е от уния противоречиви и трудно смилаеми културни фигури, които не могат да имат единна знакова същност, не могат да бъдат превръщани в герои на общонационалната епика и на нацията като цяло, както например възовите герои от епопеята, но от друга страна, могат да станат инструментариум на противоборстващи идеологии и коренно различни духовнина. Гласи. Кривата на изграждането на този литературен мит е също нестандартна. Всичко започва от две странни, но приети за исторически достоверни изречения, датирани от неговото историческо време екс век. След цели 9 века латентен период едва през българското възраждане, но не случайно двете изречения. Знаменателно възкръсват, за да породят първите литературни интерпретации на образа. След освобождението митът за Боян Магесника истински избоява в митопоетическото съзнание на българските писатели модернисти едно, във взаимна сугестия с историци и езотерици. Този апогей би следвало да се разглежда в контекста на полемичното търсене на извечните характеристики на българския дух и опитите да бъде схваната преломната национална. Едно според твърдението на Васил Пундев от 1923 година, образът на княза Боян Мага е най-вече разработен в нашата литература от всеки друг исторически образ. Пундев в Боян Магьосникът, историко-литературна студия. София, печатница на военно-издателски фонд, 1923-8. Както този, така и други стари източници най-често се цитират с съвременен правопис. 8. Светлана Стойчева, Боян Магесника. Съдба на българите. Причината – катастрофичните настроения около Първата световна война и заредилите се национално-социални катаклизми. След Втората световна война митът заглъхва в атеистичната надстройка на установения социалистически режим. През 70-те и 80-те години той изненадващо отново се появява в литературата, но върху платформата на богомилството, едва след адаптирането на ЕРС-та от вездесъщата тогава Марк. Систка идеология става възможна актуализацията и на мита за Боян Магесника. Следващата вълна, която подема името, ловко заобикаля социалистическата цензура, а когато тя отпада след 1989 година, велегласно го издига за своя емблема, това е културата на модерната синкретична духовност New Age. Трудно може да се каже, че историческите и литературните версии за Боян Мага са в противоборство помежду си. Всичките подхранват и актуализират неговия мит и интересно е, че никой не се опитва да го принизява, на каквато проверка го подлага, както ще разберем, Стоян Михайловски, а още по-малко да го унищожава. Доминиращо отношение към него е на пиетета, и следователите му трудно удържат емоционален неутралитет. Причината е в особената сугестивна сила на този мит, която обелъчва първо субекта си, създател, интерпретатор, консуматор на мита, разликите понякога не са големи. Митологизиращото отношение на литературата се подразбира, но и самата историография, обърнали се към тази личност, трудно устоява на изкушението да не се включи към строежа на мита. С този феномен ще се сблъскаме неведнъж. Художествените текстове, интерпретиращи образа на Боян Магесника, съставляват цяла литературна антология. Редицата на авторите се открива с имената на просветители и революционери от българското възраждане, сред които са Юрий Ивенелин, Георги Раковски, Добри Войников. След освобождението писатели, които заявяват по различен начин творческото си отношение към него, са Стоян Михайловски, Пейо Яворов, Иван Грозев, Кирил Христов, Антон Страшимиров, Николай Райнов, Людмил Стоянов, Гео Милев, Теодор Траянов, а от поново време Камен Зидаров, Иван Богданов, Георги Гроздев, списъкът не е пълен. Някой. Въведение 9.
Така и не стигат до реализацията на замисъла си в произведение, какъвто е случаят с Яворов 2 и Траянов 3. Всички сътворени образи на Боян Магесника неизменно от. Разяват авторите си, но е под въпрос съгласието им около едноименния знак. Анализът на текстовете често създава диалог между самите тях, какъвто иначе нито читателите, нито критиците, нито самите те биха предположили. Каквито и естетически и идеологически платформи да ги разделят, те все пак делят и заедно изграждат един образ. Предложените анализи на произведения с образа на емитичния български княз имат за цел не толкова да синтезират един. Поизчерпателен отговор на въпроса кой е той, колкото да пука. Жът как се конструира литературният мит за него и най-важното. Защо и с какви културни енергии е зареден, защо така дълбоко хваща българската интелектуална и творческа мисъл. Две примера е споделеното от Яворов пред Михаил Арнаудов, сега, на 4 ноември и нов стил, аз седнах подир обед да си продължа работата, както всеки път. Писах страница, две, кой знае как се обърна в главата ми, помислих, че всичко това трябва да се даде като философско съдържание на една пиеса. И в работата си, движейки се в областта на един краен мистицизъм, както знаеш от онова време, във въображението ми много естествено, към СС. Се изправи фигурата на Бояна Магьосника от нашата история. То беше 4 часа подир обед, на 3 ноември. Арнаудов, М. Към психографията на П.К. Яворов. Наклонена черта, наклонена черта ГУТ, на СЕУ, историко-филологически факултет, Х. 1915-1916, с 46. Три в писмо до Иван Радославов от 1944 година Траянов споменава замисъла си за трилогия от драматични поеми или драми с заглавия Владимир, Боян. Трагедия на славянския магически гений и Богомил. Трагедия на българското бунтърство. Балабанова в Теодор Траянов, Лит. Анкети. София, НИ, 1980-70. Началото на мита. Колкото си напено зърно. BAANOMAUTMADOFRUNTMADICAMDICISSE, ETXHOMIN, SUBITO TIRI, LPUPQAMVCUMQIS, NAS FRAM, 4LIUTPRANDIEPISOPICRMONNSIS. Митът за Боян Магесника е обусловен първо от недоимъка на данни за неговия исторически прототип. По думите на Александър Теодоров Балан, не сме били честити да наследим. Нищо повече освен името с прякора, що и до днес ни въвлича в размишления за неговата причина, 5. До сега Васил Пундев се е опитал най-последователно да отговори на въпроса кой собствено е Боян, наречен Магесник. В своята историко-литературна студия Боян Магьосникът, 1923. Той тръгва към обекта си с особена пиета, убеден, че не е само лична. Споменът за него е някаква скъпа национална тайна и гордост. Образът му през далечините на 10 века излъчва обилни внушения, в неопределимостта на които е непоколебим у нас един почти мистичен респект. В тях трепти смътно досещане за недостижима в своята заболеност загадка. Тя ни тревожи, вле. Гендата, поетическата и научна мисъл се спират пред неговия образ, отгатват възможните му черти с предчувствието, че те ще се обединят някога в истински портрет на един изключителен българин, който е имал голямо значение за нашия духовен живот, навсякъде към СС. 6. 4 ли от Прант? ANTAPADOSIS. 309-614, наклонена черта, наклонена черта, латински извори за българското средновековие. Фантас Лутиня HISTORIA и BULLDARICA. Т. 2. София, БАН, 1960, с 323. 5 Балан, Александър. Теодоров. Сенки. Книжовно-исторически чертици. Първи стихотворци. Наклонена черта, наклонена черта, Бълг, преглед, 1894, 1112, с 249. 6 Пундев, в ЦИТ, СЪЧ, 7. Началото на мита, колкото си напено зърно, 11. Още тук са заложени ценни идеи относно защото на мита, които се надяваме да оплътним чрез следващия анализ на литературните сюжети с Боян Магесника. След интригуващото въведение Васил Пундев най-последователно се захваща с анализа на малкото свидетелства около фигурата на Боян Магесника с цел да даде един базов, верифициран, доколкото е възможно, историко-литературен разказ за него. Появата му през 20-те години на 20-ти век може да се приеме като предложен инструментариум за разпознаване на литературните напластявания върху образа, макар изводите накрая да препотвърждават първоначалното усещане за непробиваемата плътност на магесниковата тайна и категоричната невъзможност тя да бъде разболена по рационален път. Обясненията не могат да го достигнат. 7 Трудно е да се каже, че студията на Васил Пундев се превръща в краягълен камък на бояноведението, но стореното не е никак не е за подценяване.
който и да се захване с образа на Ма. Гесника ще анализира и доразгадава едни и същи находки или забравени, или затревени в идеологически схеми, или обогатени с нови научни и паранаучни интуиции. Като доказателство можем да посочим внимателното препрочитане в най-ново време на почти същите източници на Пундев от медиевиста Иван Добрев. При цялата си научна находчивост и той, когато стига до избора на заглавие на труда си върху българското средновековие, включващ интересуващата ни глава, обелене, славие старогвремени, симптоматично избира думата прозрения 8, а не анализи, например. С други думи, предпочита и рационалното пред рационалното заглавие. С вещината на прецизен учен и на крилете на New Age епохата той, подобно на мнозина други учени и тълмачи, да употребим този любим на Николай Райнов архаизъм на недомлъвките на историята, отива по-далеч от Пундев, но и този опит на свой ред потвърждава невъзможността да се застане пред явле. Нието Боян Мага единствено с голи факти, те просто липсват. 7 пак там, с 45. 8 Добрев, Ив. Прозрение в българската старина. Под научната ред. На Майя Байрамова. Линц Аверлак, 2007. 12 Светлана Стойчева, Боян Магесника. Звезда. Княз цар Симеон, 893927, има 4 синове от двата си брака и дъщеря, и речек 9. М. Дринов 1-0, или дъщери, в Златърски 1-1. Със сигурност се знае, че Михаил е първороден от първия брак, и Петър е първороден от втория. На останалите се знаят само имената Йоан, Слав. Иван и Вениамин най-вероятно еднокръвни братя на Петър. Въпреки нарушаването на династичния принцип, посоченият от Симеон за престолонаследник е Петър. Той от своя страна царува най-дълго измежду всички български царе, цели 42 години, 927-969. Исторически е доказано, че Йоан и Михаил последователно извършват безуспешни опити да детронират брат си. За четвъртия брат историята мълчи, но все. Пак е запазила нещо, колкото за завръзка на мита, краткото чутно свидетелство на лангобъртския хронист епископ Лютбранд в творението му ANTAPODOSIS Възмездие, датирано според повечето му изследователи около 950-968 според Иван Дуичев 1-2. Съдържанието му е следното. Симеон имал двама сина, единият на име Беен, а другият по име Петър, който и сега е жив и властно царува над българите. Беен, разказват, дотолкова бил изучил магията, че внезапно могъл да се превръща от човек на вълк и на всякакъв друг звяр, 1-3. Преводът действително изглежда непротиворечив, но пум. Дев напомня, че сведението на епископа е направено по слухове и оригиналът не казва с абсолютна точност дали Боян е можел. 9 речек, история на българите с поправки и добавки от самия автор. София, Ни, 1978, 197, Бел 1. 10 Дринов, М. Съчинение на М. С. Дринова. Т. 1. София, Бълг, Книжовно дружество, 1909, с 391-392. 11 Златарски, в история на българската държава през средните векове. Т. 1. Първо българско царство. Ч. 2. От славянизацията на държавата до падането на първото царство. Второ фототипно издание. АИСД. 1927, София, Акад ИСД Марин Дринов, 1994, с 516. 12 Дуичев, Ив. Боян Магесник. Наклонена черта Дуичев, Ив. Проучвания върху българското средновековие. София, Бан, 1945, с 11. 13 Лютпрант. Цит Съч, с 323. Началото на мита, колкото си напено зърно, 13. Да превръща другите в зверове, или самият той е можел да претърпява превръщение 1-4, както го разбират Константин Иречек 1-5 и Марин Дринов 1-6, в художествената литература по-късно ще видим разиграни и двете възможности. Пундев подчертава негласно приетата конвенция на историците за отъждествяването на имената Боян и Вениамин, при положение, че Лютпранд говори само за Петър и един негов брат. Когато назовава Беен, а византийските хронисти упоменават всичките 4 синове на Симеон, но вместо Беен използват името Вениамин. Приемайки това отъждествяване, той се опитва логически да го аргументира най-вече чрез метода на изключването 1-7. Другата теза, която Пундев се опитва да наложи, е, че към средата на X век Боян е бил все още жив, според него латинският. Хронист говори за него като за отсъстващо и непознато лице, а не като за умрял 1-8. Доказателство търси в дешифрирането на употребената в оригинала форма на глагола диско уча се файен е файен. Пъв. Актив DIDICISSI.
Дори пресмята годините на княз Боян Вениамин, около 40 към времето на писменото свидетелство, реставрира и приблизителната му рождена година, около 910 г., като за отправна точка използва годината на коронясването на брат му Петър, позовавайки се на Дринов 1.9. Тезата му влиза в спор с обратното твърдение на Иречек 2.0, според когото към въпросната година на свидетелството на епископа Боян вече не е бил между живите. Съгласно латинската граматика, управляващият глагол в текста на Лютпрант несъмнено е фиаруенти, разказва се, говори се, който внася. 14 пундев в цит съч с 9. 15 речек к цит съч с 197-198. 16 дринов м цит съч с 431 бел 1. 17 ако се съди по историографията, Михаил доказано не е бил между живите по времето на Константинополската мисия на Лютпрант, а Йоан, ако не е бил мъртъв, то поне е бил отстранен от историческата сцена след потушаването на бунта срещу Петър. Така Пундев обяснява липсата на другите двама братя в сведението на латинския хронист. Пундев в цит съч с 9.1.0. 18 пак там. 19 пак там с 11. 20 речек к цит съч 198 бел 2. 14 Светлана Стойчева Боян Магисника. Условност в съобщението и подсказва, че авторът предава чуждо мнение, а не факт, на който е свидетел или в който е убеден. Това Пундев отчита, но изглежда преекспонира смисъла на перфектната форма DIDICISSI, която изразява предходност на действието. Спрямо е фиаруенти като главно сказуемо, без да има отношение към това дали обектът, за когото се говори, е присъствал, отсъствал или е жив. В днешно време медиевистът Иван Добрев категорично подкрепя становището на Иречек по този въпрос 2.1. Пундев не подминава и избора на Лютпрант да нарече Боян Вениамин единствено с българското му име, B.A.A.N.O.S. в него той. Вижда указание за светския, а не монашеския му статус, подсилен с прозвището Магиосник, още повече, че според него монашество и магия са несъвместими. 2.2 това разсъждение е свързано с следващото и последно 2.3 свидетелство за княз Вениамин, няколко византийски хроники дават още храна, струва ни се, колкото. 2.1 Добрев, Ив. Цит съч 100. 22 Пундев, в цит съч с 16. 23 Анчо Калоянов се опитва да привлече още две свидетелства, макар и да признава недостатъчната им яснота, които да потвърдят устойчивия характер на явлението, което стои зад мълвата, дочута от Лютпрант. Едното е недатираният откъслечен надпис, открит в Плиска, описан от Бешевлиев в Ш. Бешевлиев, в първобългарски надписи, второ преръб и доб из до София, Бан, 1992, с 1.32.1.33, а другото е сведението на Йоан Длугуш в неговата. Анълс S.E.U.C.R.O.N.I.C.A.I.N.C.L.I.T.I.R.I.D.N.I.P.O.L.O.N.I.A.I. История на Полша, 15-ти за двама български военачалници Петър и Боян, започнали война срещу гърците. Калоянов, а. Българското шаманство. Колобрите – религиозните вождове на войската. Боян Магиосника. Наклонена черта, наклонена черта Бълг, месечник, Ай, 2-3, 1998, 180. Всъщност сведението става публично достояние благодарение на историка Петър Петров, който дори го включва в История на България, Вж. Петров, в усесетания Петра и Бояна. В 976 ги борбея Комитополов с Византией. Наклонена черта, наклонена черта BYZANTINO BLZARICA. 1962, 121144, История на България. Т. 2. София, Бан, 1981, с 400401. Отдавна обаче историческата истина клони на страната на становището, че съобщението на Длугуш е по-скоро объркване с въстанието на Петър и Асен, като името Асен погрешно е заменено с Боян. Благодаря на историка Георги Николов за помощта при издирване на тази и друга ценна историографска информация. Началото на мита, колкото си напено зърно 15. Труха на въображението на историци и литератури по отношение на Боян Вениамин. Те имат общ извор хрониката на Симеон Еметафраст и Логотет, отнасяща се до периода 813948 г., където се споменава за възцаряването на Петър след смъртта на Симеон, за замонашването на Михаил и отстраняването му по този начин от престола, и най-сетне за облеклото на князете Йоан и Вениамин българска стола, светско пребългарско облекло, очевидно в пълен разрез с румейската мода 2.4. Васил Пундев скрупулезно се заема с тази друга загадка, засичайки вметката във всички запазени преписи, за да затвърди вътрешната и връзка с провокативното сведение на Лютпрант 2.5. Васил Златарски е един от историците, които виждат в този факт опозиционното настроение на Петровите братя към антинационалната политика на новия цар. 2.6 това според него означава показната демонстрация, така той я приема, на българското облекло. Но ако опози.
Силното настроение на княз Йоан, Иван, наистина се рели. Зира в оглавения от него бунт срещу Петър, името на Боян не се споменава в каквато и да е връзка с бунтове, въстания и войни. И дворец на Пундевите, може би и та. Дворецът на баща му бил пълен с книги. Може би синът е прекарвал дни и седмици непрекъснато зачетен в тях. Може би дори е бил пратен да се учи, като баща му, във Византия и, след като се е върнал, всецело се е предал на духовна работа. Неучастващ в държавните грижи, той навярно е живял само с наука и съзерцение. Неговият дух е стигал до разрешения, които са останали незаписани и забравени. Но не завинаги. Ако се съгласим с Метерлинг, че веднъж родена, човешката мъдрост, като материята и енергията в света, не загива, може би тия решения са дадени скрито в нашето съзнание, постижими само за творческата интуиция на българския поет и мислител. Или може би князът е бил слабо, болнаво дете, галено от своята май. 24 братята на Петър, Иван и Бениамин, още се обличали в българска носия. Продължителят на Георги Монах. Наклонена черта, наклонена черта, гръцки извори за българската история, Гиби. Т. 6. София, Бан, 1965, 144. 25 Пундев, в ЦИТ, Съч, с 1117. 26 Златарски, в ЦИТ, Съчта, 1, Ч, 2, с 516, Бел 2. 16 Светлана Стойчева, Боян Магисника. Кай останало незасегнато от влиянието на бащата. Може би той израсло като последно дете под нейното изключително влияние, което отсетне го е повело към народните поверия, заклинания и магии. В детското въображение на княза е оживявал емистичният свят на народните знахари, връчки и вещици. Може би още неговите детски устни са шъпнели с боязън и увлечение хубавите думи на проклинатите бесовски песни, басни, гадания и заклевания. Вълшебник и поет посетне, у него може би изключителни дарби са били съединени с ненадмината ученост и култура, които са го направили чущ на своето време, за да го завещаят като западния му събрат доктор Фауст, навсякъде към аз с на легендата 2.7. Цитирахме предположенията на Пундев по няколко причини, те показват как, веднъж задействано, въображението на самия. Изследовател започва да надгражда историческите податки и да тъче мита, отразявайки ехото, създадено преди него от историци и литератури. От друга страна, тези модални, може би и та, в които се прокрадват мистични, а дори и психоаналитични детайли, изглеждат като готови синопсиси, които само чакат следващите митотворци на Боян Магисника. Те дори са някак поканени, да напомним назования вътрешен адресат, българския поет и мислител. Нека обобщим заниманието с магии, без да е уточнено какви и езическото етническо облекло са целият исторически пълнеж на образа на Боян Мага, но той, както разбираме, се оказва достатъчен, за да се свърже личността му с отпора на отгоре приетото християнство в България. Подкрепяйки тезата на Васил Златарски, Веселин Бейшевлиев е още по-категоричен, Боян, който се отрекал от християнското си име Вениамин, а това ще рече от християнството, е останал привърженик на старата. Българска вяра, 2.8, а и не е така модален, като Пундев, станал. Прабългарски жрец, знахар шаман, като по време на обред той. 27 Пундев, в ЦИТ, Съч, с 2.021. 28 Бейшевлиев, в Първобългарите. Бит и култура. София, Ни, 1981, с 84. Началото на мита, колкото си напено зърно, 17. Се е обличал в различни животински кожи, обяснението на сведението, че можел да се превръща в животно, 2.9 идеята за отпора на княза срещу християнството обаче по. Ема и другата посока към свързването му с богомилството, възникнало само век след официалната християнизация на държавата, точно по времето на историческия Боян. Васил Пундев не се поколебава да направи тази връзка, извършвайки следната логическа операция. Първо идентифицира опасното изкуство на Боян с магиите и заклинанията, разпространени с пълна сила в България, позовавайки се уклончиво на думите на пътешественик, без да цитира името му, това той тълкува като тенденция. На завръщане към езическите вярвания, после заключението идва почти от само себе си, схванем ли така магиосничеството на Боян, у него трябва да видим или същински отстъпник от християнството, върнал се като чичо си 3.0 към предишното езиче. Ство, или пък виден представител на богомилството, навсякъде към аз. С комуто народът е приписвал дарбата да прави чудеса, смятани от ортодоксалната черква магии, 3.1 за да бъде изчерпателен, в бележките към студията си Пундев добавя освен народната и окултната вяра в истинските магиосници, позовавайки се на френския окултист Елифасе Леви и добавяйки, че у нас най-вече Николай Райнов използва подобни източници при разработването на собствената си визия за Боян Магисника 3.2. Малко са учените, които не са съгласни с свързването на Боян с богомилството и съответно се противопоставят на виждането на Пундев.
Един от несъгласните е Иван Дуйчев, който 29 беше Влиев в гръцки и латински извори за вярата на пребългарите. Наклонена черта известия на Народния етнографски музей в София, 8.9.1929, 166. 30 очевидно става дума за първородния син на княз Борис Владимир, наречен Расете, детрониран от самия него за опита му да възвърне езичеството, в Ж. Златарски, в Цит, Съч, Т. 1, Ч. 2, с 246-251. Създателите на Бояновия мит проявяват интерес и към другия му чичо Гавриил наклонена черта Гавриил, за когото много по-малко се знае. 31 Пундев, в Цит, Съч, с 19. 32 пак там, с 46. 18 Светлана Стойчева Боян Магисника. Изцяло свързва сведението за магиосничеството на княза с проникналите в България тайни лъже, науки от Византия. Според него магиите и суеверията през век в империята са напълно помирени с християнството и практикувани, заедно с астрологията, дори от висши духовници и императори 3-3. Той акцентира на византийската майя в слуха за магиосничеството на Боян, в основата на византийския светоглед лежи вярата в съществуването на дявола и демоните. 3-4 Според средновековните вярвания именно дяволите и бесовете имат способността да променят своя вид, магиосникът, смятан за ученик на дявола, също. Опитвайки се да постави Боян магисника в неговата естествена среда, историкът достига до заключението, той се е занимавал, очевидно, с разпространената във Византия магия, 3-5, но без да го отлъчва от православието и да го превръща в езичник и еретик теза, в която се вслушват доста интерпретатори на мита. Името. Идват тълкуванията на двете имена на княза с тяхната етимология. Първичен славянски произход на името Боян е почти изключен, въпреки опитите на Александър А. Потебня да провиди в него нарицателно название на поет, сродно с Баети Баян, а постоянното етимологически да свърже с глагола Боецея, показващ апотропейната му функция 3-6. Извеждането на Боян от села. 33 на този въпрос Дуйчев обръща особено внимание, като дава няколко примера, между които заниманията с магия на цариградския император Йоан VII граматик, 834-843, заниманията с астрология и гадаене на император Лъв VI, 866-912, обвинението към императрица Зоя, ОКИ 978-1050, дъщеря на император Константин VIII, 1025-1028, че погубила съпруга си, император Роман III Аргир, управо. 1028-1034, чрез магии. Дуйчев, Ив. Цит, Съч, 1617, в Бел под линия. 34 Дуйчев, Ив. Цит, Съч, с 12. 35 пак там, с 15. 36 Потебня, а, слово о полку и гореве, текст и примечания. Наклонена черта, Филол. Зък, Воронеж, ВП, 1, 1878, с 10. Цит по Гагенторн, на и Боян, песнотворец български. Наклонена черта, Бълг, фолклор, Ви, 1979, 4, с 16. Началото на мита, колкото си напено зърно, 19. Вянския глагол боя се плюс на ставката, ан е дадено като вариант и в български етимологичен речник 3-7, където липсва пояснението. Че връзката е вторична, след освояването на името в славянския език. Фактът, че в речника на староруските собствени имена то е споменато единствено във връзка с появата му в епоса «Слово о полку и гореве», тази тема специално ще бъде разгледана. И втори път е посочено като собственото име на татарския, би следвало да разбираме волско-българския, посланик от 16 век в Русия 3-8, също насочва към тезата за неславянското първично. Потекло на името. Традиционното предположение, подкрепено от повечето историци, е, че Баян наклонена черта Боян е езическото име на княза 3-9, Авения. Мин християнското, придобито след кръщането му, в съответствие с традицията, която налага с покръстването дядо му, княз Борис Михаил. Факт е, че езическото име Баян наклонена черта Боян е широко разпространено сред народите от Централна Азия, включително в Китай, където и днес никой не го намира за чуждо 4-0. Натъкваме се дори на версията, че това е собственото име на основоположника на даоизма Лао Цзе 4-1, което пряко го свързва с куп неприети в конвенционалната ни историография, но амбициозно напиращи хипотези, най-вече с езотеричен характер, около българското праминало. Няма съмнение, че става дума за особено значимо име в българската именна система, като Бат Баян, например, наречен Безмер в летописа, именник на българските ханове, старшия. 37 български етимологичен речник, Бер. Т1 Аза. София, Бан, 1971, 71. 20 Светлана Стойчева Боян Магисника.
престолонаследник на Канкобрат, създателя на Стара Велика България. Името Звезда Бейт, Ян изобщо се оказва родно за лица с хунобългарски происход или за чужденци на византийска служба. Като лично име днешното Боян във формата Звезда Бейт, Ян се среща в редица исторически извори, гръцки и латински, книжовни. Сефрагистични, съдържащи сведения за авари и пребългари, кои. То тук даваме под линия в хронологичен ред. Сред тях намира мястото си и името на сина на цар Симеон.